Просто отношение към света, който е като към някакво свещено действие. И живеейки сред тези чудеса, осмисляйки се и осмисляйки ги, всъщност ние да надаряваме града си с красотата. Защото красотата не съществува извън човека. Неко сърце, нека душевност, нали? Много самодостатъчен. Невероятен е тъжен. Не е нужно дори да знаем, че живеем сред толкова истории. Те подкрепят тези неща. В същото време аз имам чувство, почти физическо усещане, като мина по главата и като гледаш хълмовите и къщите, да гледаш с някаква доброжелателна насмешливост, нали? Допускат те да миниш, да такова. Знаят, че си временен, че те ще останат, но те ти позволяват тук да... Дават ти възможност, ако имаш очи, да... Просто да се усетиш като част от общото време на света. Е такова усещане. Аз си спомням като дете, незабравим спомен, тогава, когато се отоплявахме с печки с твърдо гориво и нямаше във всяка стая печка и когато отиваш да спиш в спалнята и си там... Възрастните подгрябаха римски тухлички на печката и завият ги в един вестник в крака да се топлиш. С римски тухли сме си топлили краката и разбира се, към бете тухли, кой, от кога, какво и така лека по лека, играйки в стария град, търсийки в разрушените къщини, скоби имаше, с които се захващаха по тепетата и топлица се наслагва така чувство за историчност, ако можем да го наричем. Децата живеят в магия. Човек трябва да стане по-зрял, презрял, за да оцени цялата тази магия. Иначе, и разбира се, да се връща все по-назад в спомените си. В това отношение старите хора сме доста плодовити на спомени. Родното място е някакъв сантимент, някаква връзка, която не може да се наруши в едно нормално съществуване. Това, че съм роден и съм поколение пловдивчанин, аз знам, трето поколение съм, има огромно значение за мене. Гордял съм с това, имал съм възможност да стана столичанин. Но съм си останал тук. И така започнах, абсолютно сам, с една стара снимка в ръката. Гледам снимката, снимам. И полека събра се така едно доста голямо количество и нови снимки, и стари снимки. Започнах да търся в архива, в библиотеката. Така почнах да навлизам в материята. И полека събрах и екип, с които и до сега работим. Всичко това, което съм го направил, е благодарение както на мен, така и на тях. Сега не мога да си го обясня какво е това влечение към паметта и едикоси, но понеже като малък на един от дядовците ми къщата беше, това е от Коприщица, къщата му беше до Любен Каравеловата къща залепена и ги делеше един зид. И там като много малък съм си играл, а много по-късно, като ходих с траванта, отдавна не бях ходил, но ходихме често. Сега, между другото, тая къща не е вече на наша, но като малък много често ходих там. И след което, като ходих с траванта, нали,
И като се изкачвах от стрелче към сополивите камъни, горе преди да се изкачиш на платото, и някаква странна, по някакъв странен начин винаги съм се разплакал. Нещо отвътре, нали, започвах да пея "Хубава си моя гора", ама това, това е самата истина, и се разплаквах. И като се кача горе спра малко, нали, и така, и слушам тишината. 1922 година възниква археологическо дружество в Пловдив. Първото, което пише Аспарух по псевдонима, доктор Александър Пеев, е наличи Пловдив е страшно много изостанал от другите български градове в отношението си към историята. Така е. На пловдивските управници им трябва цели 50 години да разберат какво представлява стария град. Стария град е бил обречен изцяло да загине. Също си спомня много добре, в един период се занимавах много с история и теория на киното. И имаше 60-те години, излезе един филм на Михаил Илич Ром, съветски, документален, "Обикновен фашизъм", в който в две серии на база документални кадри се разказваше как се е родил фашизма. Този филм и днес би бил много интересен. И в едно интервю Михаил Илич Ром, той голямо име беше в съветското кино, казва, че е преровил километри филмова лента в немските архиви, за да намери съответните кадри, и не е могъл да намери един кадър как живее обикновения немец. И казва, ето какво нещо е официалната историография. Тя ни оставя следи как сме живяли, вицовите, храната, легендите, комшиите, махалата. И също това, когато така реших да оставя и на хартия нещата, които бях събрал, всъщност гледах това да опиша, което го няма в официалната история. Действително може да се говори за един разцвет на пловдивската книжнина от примерно от 70-те години насам. Не знам дали повечето хора не са обръгнали вече на писанията за Пловдив, но те имат своя разнообразна функция, включително и това да възстановят статута на Пловдив като духовна столица на България. И в този смисъл на мен всичко, което се пише за Пловдив, имам предвид вече в едни по-солидни изследвания, в една или друга степен ми допада и го оценя, защото тук са живели изключителни хора. По време на Източна Румелия Пловдив е духовната столица на България. Тук са най-големите. Иван Вазов, няма място за него. Берковица от съда го гонят. Идва тук. Петко Славейков гони полицията в Северна България и той идва тук да работи. Нали? Петко Каравелов, Захарий Стоянов. Най-големите интелектуалци на България идват тук. Защото нещата, които аз ги пиша, те са много персонализирани. Значи и пловдивски алманах, и пловдивски справочник, те са изключително персонализирани. Те говорят за едно определено време, но то не е история. То е част от живота на пловдивчани. И всякато си мисля, просто аз мисля, че съм си изпълнил по някакъв начин. Не по някакъв начин, просто съм изчерпал, може би. Може би изчерпал съм, т.е. съм разказал във всичките тези хиляди, няколко хиляди страници. Стои, нали, именно едно момче, което чопли с лопатката. Да, и което се разплаква, но в същото време няма нищо общо с патриотизми, национализми, някаква българщина, защото българщината не е да... Тя е мълчание, тя е просто отношение към света, който е като към някакво свещено действие. И към, не към миналото. Това не е да възкресяваш само онези поколения, за които никой няма да си спомни, както и за нас никой няма да си спомни след 100 години, а просто да го направиш обърнат към
нали, към живия човек, да ги направиш тях живи, нали, по начин, по който, нали, както си сидим сега и си пием кафето, по същия начин да си пие човек кафето с един човек от преди, да кажем, 1000 години. Или... Да, защото те са били абсолютно същите хора, имали са абсолютно същите купнежи, каквито и ние имаме. Сега Пловдивска хроника завършва 1912 година, Балканската война. Така че този период след Балканската война остава празен за такъв тип история. Има написани книги, сериозни книги, но те са по документи. В тях няма жив човек, нали? Тоест аз наистина успях да хвана 30-те години. Това не значи, че и други хора, като Владо Балчев, Мимо Райчев, нали, които също събират, и те са имали досег, но моя плюс е, че това го правя вече 20 години, целенасочено, програмирано, организирано. Нали? Так, може би повече, на повече хора съм събрал спомените. Имат много носталгия пловдивчани. Особено от по-възрастното поколение, пък не само и нашето, и предишното, и по-предишното. И имат така една много силна закачка с града. Пловдивчани са влюбени в собствения си град. Ами, те са се свързали с този град духовно. Ето, примерно, айде Йосиф Шнитер. Йосиф Шнитер или не, айде, Люсиен Шевалас. Той идва само да покаже в Пловдив как се правят модерни паркове. Швейцарец е, бил е градинар в Аржентина, бил е градинар в Париж, бил е градинар на турския султан. Идва тук да покаже. И вече този град му става роден град, разбираш ли? Той се умира тук. Все пак, може би, трябва да откроим нещо доминиращо в пловдивския характер. Първо, абсолютната гордост на всеки кореняк пловдивчанин, или както се казва Филипилия, Темеолия Филипилия, особено спрямо официалната столица София. Като се прибираме по шосето, сега магистрала, и минем отклонението за Пазарджик, след това има една малка крива наляво и след това по-осезаема крива отново наляво, и насреща се виждат, особено надвечер, се виждат силуетите на тепетата. И това ме кара просто да натисна гъста и ме привлича да се прибера там, където ми е прекрасно да живея. Понякога, ако човек се вгледа в себе си, усеща страхотни сили, които има. Като че ли някакво листенце ще може да излезе от самия него по един или друг начин. Дали ще е книга, дали ще е някаква мелодия или просто едно възхищение от това, което вижда от окото ви и така от света. Да, хем се различава, хем не се различава. Хората са еднакви. Хората са еднакви. Нали, както аз си обичам Пловдив, нали, и се боледувам, когато видя нещо, което не трябва да виждам. По същия начин и в Карнобат сигурно някой по същия начин го изживява. Нали? Той прави нещо. Той прави нещо и то му е смисъл на живота. То го осмисля. Това е една памет, която ако не се напише и ако не се събере на едно място, тя се губи. Има много неща, които са загубени. И в сегашно време, и в по-предишно време, да не говорим за времето преди 70, 80, 100 години, има много неща, които са безвъзвратно загубени. И като снимков материал, и като история, и като какво ли не. Като какво ли не. Просто го няма, няма кой да го възстанови. Било е нещо, което след това го няма и край. До нас паднаха две бомби. Той Евгений Тодоров не си ги спомня. Но аз живея на 56 и сега 54 отгоре и падна бомба. И когато се върнахме от евакуацията в Фердинандово, видях тази къща цялата в една купчина тухли. Това беше също силен момент от детството. А за най-силния споменах
това, което е извън Пловдив, но е свързано лично с мен на 9 септември, когато се случи. Понеже на дядо ми къщата беше до трети милиционерски участък и ги делеше една тухлена ограда. И нощно време чувах, понякога аз живеех при другия ми дядо, но оставах тук. Чувах, о, Лиле, о, о. И имаше една слива и аз се качвах да видя какво става. И поглеждах, виждаш, с малко вътрешното дворче на милиция. Там са биели някого. Тези стенания още звучат в очите. Да. И много по-късно, разбира се, нали, си отговорих какво е било, какво се е случило. Точно от това дворче, след 9-ти веднага са извеждали хората, комунистите са извеждали разни уж кулаци и еди хвисти, те хващат от злоба хора и си ги разстрелвали тук до английската гимназия, там до железопътния мост. Не е много късно. Научихме много истини за ужаса, който тогава сме преживели. Но не знаем и какво е било. Било е страшно. Разбира се, винаги паметта ще възстава срещу забравата и ще побеждава. Сигурен съм в това нещо. Най-вече, разбира се, най-вече паметта за доброто, за красивото, за създаденото. В този смисъл съм оптимист, се оказва. И за да опредметиш истории, за да разкажеш истории, много по-достоверно се разказва, когато ги опредметиш, като минат през един град, през Траянови врата, както се движи 2000 години историята на Балканите, през тази тук горе, където са тунелите на магистралата за София. Тук наистина е нормално, както се казва, днешната работа да останеш за утре, нали? Или сега тази дума Айляк, дето някои направиха пари с нея, тя не е най-типичната пловдивска дума и състояние, но в някаква степен обяснява. И това състояние го има, в Италия се нарича Dolce Far Niente, в Испания не знам си как, значи там, където е по-топличка, хората живеят малко по бавно. Този бавен живот, разбира се, си има и своите плюсове, че отделяш време на приятелите, на лав мухабета, както се казва, нали? Тоест, при бавното време, човешкото общуване и създаването на неформални общности, приятелски, махаленски, е по-силно, според мен, развито. В сравнение с онези ширини, където се работи много и нямаш време за социално общуване, днес му се вика. Пловдивчани винаги са хора на големите проекти, които отлагат. Пловдивчани са склонни да видят в хилядолетията от време безсмислието на малкия миг или на малките напрежения. Те имат едно по-съзерцателно отношение към нещата от живота. И, разбира се, към красивите мигновения в този живот. Тоест искам да кажа, че ние не сме, повечено, не сме толкова прагматични, колкото, примерно, изискват прагматичните времена. Не, че няма прагматици. Но пловдивският дух не е прагматичен. И не е само духът на удоволствието, да не се разбира. Това е духът на едно... Ето точно съзерцателният дух. Ти съзерцаваш хилядолетия, ти съзерцаваш красивите жени, или пък обратното, ако си жена, мъже. Ти съзерцаваш красивите постройки. С една такава усещане за безкрайната наслада да живееш в този град. И това ни прави по-малко динамични и много по-симпатични. Е, това е Пловдив. Това е Пловдив и
Той не може да се промени. Сега е... И какво сега? Да отидеш вечерта на чарка и да правиш тигели от пощата до джумаята и обратно. Нали? 3 часа. Вечер. И да се видиш с 30 човека. А при 2-3 години един приятел ме вижда на подлеза, който сега минавам и ми е зле, защото не изглежда добре. И казаха, че ще махат и магазините. Да са живи и здрави. И ме среща точно на стълбите на подлеза. Ех, майна, ти си ми трети. Ангеле, що съм ти трети? Бе? От джумаята до тука на трима дочи и казах, здрасти, майна. Това отношение към нещата от града и тия спомени идват с годините. Те идват с годините. Когато човек е млад, не ги мисли тия неща. Други мисли и в главата. Те идват с годините, може би над 50 или над 60 години. Тогава, може би, когато виждаш, че леко така живот ти се изплъзва от краката, почва да ти става едно хлъзгаво и почваш да връщаш времето, какво е било, как е било, къде си ходил, какво си правил. Това е... Така се получава. Тая носталгия няма при младите. Млад човек не може да бъде носталгик. Не, да, не говорим въобще. Аз не пиша история, не. Всичко това е обърнато към съвременето и към напред, към това, което идва. Това е балканският човек. Той може да ги разказва тези истории, той ги разказва с някакви послания, които са без думи. Обърнато е напред. Не живеем си с минало, живеем си живота. Нищо, че съм в настоящето, но... Защото то все още не ми е, не е доразчоплено, все още няма ни доизяснени неща. Ти виж, че няма и на нормална история на Пловдив. Този цитат, който го има във всички справочници популярни, от Лукиан Самосадски, един писател, който описва как Хермес и Херакъл летели над града, и Хермес казва на Херакъл, виж, това е града на Филип, който е много богат, най-красивия. И детенци прочетох го това и в мене оживя за първ път гордостта, че съм част от този велик град. След 40 и няколко години, ровейки из книгите и минавайки при това през очите ми и съзнание, той е цитат 100 пъти, има го навсякъде. Всички поръчкови филми започват с този цитат. Та след 40 и няколко години разбрах, че той е усъкътен. Махнато е едно изречение от него. Последното изречение, което казва, той е много богат град и в него живеят много мошеници. И почнах да разсъждавам пък дали какво е останало от богатството и от мошеничеството. А това е много важно, защото няма ли памет, какво има един град? Какво има една държава, ако няма памет? Няма нищо, стои във въздуха. И в този смисъл ми се мисля, че малко повече трепет, малко повече емоция, не само словесна, а емоция на погледа, емоция на усещането ни е необходима. Да не мислим, да не бъдем равнодушни към този свой град, когато вървим по него. Пловдив винаги е в състояние да ни учудва с някой детайл. Архитектурен, природен, с детайл човешки отношения. Това е един град на действително богатството в време, град върху градове, град на чудесата, които ние трябва да измъкнем от него. А това са чудесата на погледа. Нещо трябва, искаш да разбереш къде живееш, какво правиш, какво е било преди теб на това място. И в един момент виждаш, че говорим не за история. За историята винаги горе-долу съзнай там какво става. Това, което е правило държава, това, което е се правило правителствата, там горе-долу нещата се знаят, но тази част от живота, която е интересна за хората, тя в голяма част се губи. Няма е. Много са пилей, страшно много са пилей в този град. И един историк не може да тръгне без документи. Той няма да измисля историята. Той трябва да се опре на тях.
по тях трябва да се състави. Снимката също е документ. Тоест, и стиховете, и прозата, и въобще всичко това, аз не го възприемам като различно писане. То е едно и също. Това е истината. Не можеш да отделиш едното от другото. Като че ли балканският човек е, примерно както върват стиховете в междуредията, а между стишията се съдържат те неща, като обяснителни бележки. Ама пък те 3000 страници, за тях трябва да има още обяснителни бележки, които са неведоми вече, и там е вратата, да която не може да отвориш. Не може. Ама поне да се опиташ така, ако не да почукаш, да направиш жеста, да опиташ да... Поне да чукнеш един път, два пъти. Значи Пловдив е, как да кажа, благословен град за целувки. Защото първо има тепета. Тепетата имат разни храчета, гънки, мога да ви разказвам къде са сега. Примерно, едната от пейките, които и аз съм бил и разказаха, е северно от кулата на Сахата. Тя е, като седнеш, няма кой да минава и отсреща града има риц. Къде другаде го има? Ти си... И пейзажът, и пейзаж, и така. Имаше една беседка на Бунарджика, на Небетте пе отстрани имаше. Край Марица имаше много пейки също, където нямаше. Нали? Работа е да няма други хора. Нали? Така че Пловдив, не знам какво са направили италианците, наистина има много места. Ама сега не знам дали... Червената алея, знаете ли коя е Червената алея? Това е в градската градина, първата успоредна на глад.